Какво е християнството? Християнството произлиза от Исус Христос. Христос не е фамилно име. Той е гръцкият превод на еврейското Месия или Мешиях, което означава помазан. Християни всъщност са хора, последователи на Месия, на Христос. В Деяния 11 глава, 26 стих, последната част на стиха, ние четем: за първи път в Антиохия учениците бяха наречени християни. Християнин не означава просто вяра в нещо. Християнството не се състои в правила и закони. Християнството не е традиция. То не е замонашаване, нито пък е ходене на поклонение или на църква. Християнството е отношение и връзка с Бога и с Христос. В книгата на пророк Осия, 6 глава и там 3 стих пише: да, нека познаем Господа, нека се стремим да го познаваме. Ако желаем да познаем Господ, Той ще ни се открие. В една връзка, ако няма общение и опознаване, може ли да има връзка? Не може. Когато в тази връзка има общение и опознаване, се заражда естествено любов. В Псалм 50, стих 14 и 15 се казва: принеси на Бога жертва на хваление и изпълни на Всевишния оброците си и ме призови в ден на напаст и аз ще те избавя и ти ще ме прославиш. А в Михей 6 глава 8 стих ние четем: той ти е показал, човече, какво е доброто и какво иска Господ от тебе. Не е ли да вършиш праведното, да обичаш милост и да ходиш смирено със своя Бог? Християнството е начин на живот. То е промяна в мисленето. В Евангелието от Лука, 10 глава, 25 до 28 стих, четем: и ето един законоучител стана и за да го изпита, рече: учителю, какво да сторя, за да наследя вечен живот? А Исус му каза: в закона какво е написано? Какво четеш там? Онзи отговори: възлюби Господа с цялото си сърце, с цялата си сила и с целия си разум. Обичай и ближня си като себе си. Исус му каза: право отговори. Тъй постъпвай и ще имаш вечен живот. Християнството е да любиш Господа. В текста се казва, че трябва да го любим с цялата си душа, с цялата си сила, с целия си ум или те нареченото разум. Също да обичаме ближния като себе си. В Евангелието от Йоан се казва в Йоан 14 глава и там 15 стих: ако ме обичате, ще пазите моите заповеди. Християнството е да обичаме Христос и да пазим Неговите заповеди. В Йоан, в 14 глава и там 21 стих ние четем: който има моите заповеди и ги пази, той ме обича. А който ме обича, ще бъде възлюбен от моя Отец и аз ще го възлюбя и ще му се явя лично. Ще завършим тази тема с един стих от първо послание на Йоан, 4 глава и там 8 стих. Който не обича, не е познал Бога, защото Бог е любов. Та какво е да си християнин? Това е да обичаме Христос и да имаме ежедневни отношения с Бога. Много ще ни е интересно какво вие мислите по този въпрос. Моля ви, пишете в коментарите. Ще ги очакваме.